Здравейте! Аз съм Даниела Тахирова, психодраматерапевт и директор на психодрама с деца. Всяко поведение в училище има своя история. И това важи както за децата, така и за учителите, така и за родителите, за всички, които са замесени в този процес. Когато към нас има агресия, имаме няколко начина да отговорим на нея. Първият е гняв, който се разделя на две. Като реакция, едното е агресия навън, т.е. на своя ред да станем агресивни, като забележете, не е задължително гнева или агресията да са насочени към първоначалния източник, който нас е агресирал. Втория вариант, разбира се, е агресията да бъде насочена навътре, към най-различни депресивни прояви, самонараняване и други. Следващия вариант е емоциите да бъдат потопени под вода. На колко деца се казва: не обръщай внимание, когато някой те дразни в училище. Това като поведение изглежда като затвореност, мързеливост, тъй наречената отвеяност при децата или симптомите на хиперактивността. Емоциите под вода и агресията навътре са свързани като реакции. Единствената адекватна реакция на гнева е грижата за себе си. Нека да научим нашите деца на това. Схемата, която видяхте в това видео, е на доктор Даниела Симонс.